До мен е още една от наградените дами тази вечер, Милена Димитрова. Разкажете ми каква е вашата мисия, която изповядвате в бизнеса, който правите? Моята мисия, която изповядвам в бизнеса, който правим, всъщност е да помагаме на фирмите да се популяризират. Ние сме печатница за рекламни материали и по този начин помагаме на всеки един бизнес да бъде забележим и запомним със своите клиенти. Нашето мото е: ние печатим, вие впечатлявате. Тоест ние сме бекстейджа и се вдъхновяваме от това, когато нашите клиенти вече постигат повече популярност след аудиторията си. Благодарение на рекламни материали, които са оставили при клиенти, или пък томболи, игри, или каквото и да било. В общи линии печатим доста неща. Какви качества според вас трябва да притежава истинския лидер? Най-вече трябва да е адаптивен и да не се отказва. В същото време, когато види, че нещата въобще не вървят, да знае как да смени посоката, затова адаптивността считам за най-важна. И това да може да каже, каквото и да се случва, това е моята мечта, аз искам да работя за нея, когато го тегли пламъка да прави нещо, просто да не се отказва. Но и да може да се адаптира към новите условия, както в момента ние сме печатница за предметна реклама. Всички е известно, че изкуствен интелект, дигиталната реклама са в момента на върха и ние просто се адаптираме и работим заедно с колегите от дигиталната реклама. Всичко е адаптивност. Това ли са качествата, които изброихте за истинския лидер, който трябва да притежава? Те ли са ви помогнали да стигнете днес до тук, тези качества? И много инат, и много упоритост, и много умение за дипломатичност сред колегите, най-вече след екипа, който работим, защото аз не работя сама. Важно е с кого работиш и да можеш да убедиш хората да продължават напред и да работят за тази мечта. Още веднъж честита награда и пожелавам много успех за напред. Благодаря ви и успешна вечер на вас!